Здравейте, драги зрители на телевизия СКАТ. Аз съм Наталия Илиева, вие сте с предаването Чист живот. Предаване, което не само цели да ви информира за зависимостта като заболяване, ами и да ви помогне. За днешното предаване съм поканила един много интересен гост, който ще ни разкаже за неговия житейски опит и събитията, с които се занимава. Николай Диков е роден в Санкт-Петербург, но 10 години живее в България. Сега ще ни разкаже малко повече. Здравейте! Здравейте! Много благодаря, че приехте да гостувате при нас. Да въведем малко зрителите за вашия опит. Вие сте управител на Сдружение Реванш. Да започнем от там. Какво представлява това сдружение? И аз ви благодаря за поканата. Сдружение Реванш по принцип работи с зависимите хора, с техните семейства. Основните дейности, които сме правим, това е консултация на близките, на самите зависими и насочване им в различни терапевтични програми. Това е основните дейности. Освен това, ние правим едно спортно събитие с целта да обединим различни организации, институции и хората, които помагат на зависимите. Това е моята гледна точка. Смятам, че има неща, които аз правя за своето сдружение, има неща, които важно да правим заедно, с целта да намалим стигмата към зависими, с целта да помогнем на повечето хора. Да, звучи много интересно. Може ли да ни разкажете малко повече за това спортно събитие? Това, доколкото знам аз, е спортно-терапевтичен лагер. Какво представлява самото събитие? Значи, този събитие казва се 10 на 0 за хората срещу зависимостите. В този събитие участват хора, които в момента преминават през лечение в различни програми и терапевтични общности. Тази година имаме участниците от Варна, Габрово и София. Освен това има чужденци от Гърция. Те също участват в този събитие. Основната целта, искаме да представям спорта като още един терапевтичен инструмент в лечение и превенция на зависимостите. Да, звучи доста интересно. А всъщност в това събитие участват само зависими, които в момента се лекуват, или зависими, които са преминали през лечение? Освен тези, които сега в момента лекуват, ще участват и тези, които вече преминали през лечение, с целта те да дават личен пример, как успяват в живота. И затова вратите ни открити и за выпускници от тези програми. Какво представлява самото събитие? Къде се провежда? Колко често се провежда това събитие? Бих искал да разкажа малко откъде е започнало това нещо, защото провеждаме го вече 8 поредни години, не се отказваме. Организация на всяко едно такова събитие коства доста много усилие. Предполагам. Да, и започнахме през 2015, вече както го казал, от футболен турнир между 4 терапевтични общности. И това беше еднодневно събитие. В рамките на няколко часа провеждахме тия футболни матчове и до там. Другата година пробвахме да надграждаме тия неща и пробваме да го надграждаме всяка една година. И този път, освен футболния турнир, това е нещо такова, като череша на тортата, нали? Още имаме куп други дейности. Имаме семинари и уъркшопове от психолозите, които представят своята работа на тези момчета и момичета. Освен това имаме дискусия, хората на първо място, с участие не само ръководители и терапевти от тия програми, но и външни лица от държавни министерства. Защото много е важно и те да знаят какво да правим и ние да знаем какво всъщност и те правят по този въпрос. Освен това имаме самите тренировки по футбол, защото пак повтарям, идеята ни е да използваме тая сила на спорта
която може да бъде като мотивация за един зависим човек да промени живота си, да му помогне по-скоро да промени живота си. И това е. А къде провеждате самото? Да, значи много важно да отбележа, че повече от 8 години нашата идея е подкрепена от Български футболен съюз и провеждаме всяка една година горе в Бояна на базата на Български футболен съюз. Те предоставят и терените, и помещения за провеждане на групи и те доста отворени към тая кауза. И бих искал много да ги благодаря за това нещо. Да, предполагам, не сте сами в тази инициатива. Има освен на БФС, има още доста звена, които ви съдействат и ви помагат. Да, също бих искал нещо кажа от историята ни. Това нещо е започнало като моето желание да направя нещо за зависимите. И намерил съм едно момче, който ми в начални етапи ми доста помагаше. Той също преминал през такава програма и усетил, че и други зависимите имат нужда от такова нещо. И започнахме двамата. И, как да ви кажа, всяка една мечта без подробен план остава само желанието. Точно така е, да. Нали, сега аз доста съм зарадван, че тези нещата се продължават и днеска вече имаме доста организатори, нали, екип от организатори и в организиране на този събитие участват и сътрудники от превентивни информационни центрове, сътрудниците, и психолозите, и хората, които директно работят с зависими в терапевтични програми. Всеки един от тях дава своето мнение, ние го обсъждаме това мнение и прилагаме най-доброто към този събитие. Страхотно. Може ли да разясним малко за нашите зрители, ако в момента ни гледа някой зависим, който желае да се включи, дали е минал през лечение или в момента се лекува, какъв е начинът да стигне до вас? Имате предвид за самото събитие? Да. Значи за самото събитие, по принцип, всеки един, който иска да участва, който има проблеми с наркотици или алкохол или хазарт, няма значение, е добре дошъл. Той може да остави контактите си при вас и вие можете да ми предадете. Аз ще се чуя с него и ще изговорим там някакви детайли. По какъв начин той може да участва. Има изцяло вашата подкрепа всеки един, който е зависим. Страхотно. Аз съм си извадила, понеже ми хареса, попаднах на ваши презентации. Казвате, че използвате футбола като терапевтичен инструмент за превенция и лечение на зависимостта. Как точно футбола се отразява на зависимите? Тук е много важно да отбележим, че българите имат такава голяма страст към футбола. Аз го забелязал още отдавна. И когато говорим за футбола, всеки един или там от ЦСК или от Левски, те вече са определени. Фенове има, да. Да, феновете навсякъде. И идеята, че ние говорим на един и същи език, на език на футбола. И освен, че футбола може да бъде като забавление, като начин за разтоварване, освен това, футбол това е отборен спорт и в такива спортове отборни, не е само футбол, може да кажем, волейбол, баскетбол, хората се учат как да действат в екип, те се учат как преодоляват загуби, как се зарадват на победите. И според мен футбола, освен някаква такова физическа натоварване, може да носи и психологическа подкрепа. Подкрепа, точно така. Какво друго дава това събитие, конкретно футбола всъщност, как точно подкрепя зависимия и лечението му? Как седи въпроса с мотивацията и дисциплината? Може би това е основното, което е като цел.
Значи, още едно нещо искам да кажа, че тези спортни тренировки провеждат от екип на професионалисти. Тая година участват професионалите от ФК ЦСКА 1948. Миналата година това беше ФК Янтра от Габрово. Още по миналата година това беше Левски Раковски от София. И тези тренировъчни сесии, те са специално подготвени, че могат да участват не само момичетата, но и момчета. Нали? Освен това могат да участват и хора, които изобщо през живота си никога не е пипнали топката. Това е специално организиране, пак искам да го отбележа, тренировъчни сесии, където могат да участва всеки. Когато професионалисти дават от своя опит, това е доста силно докосва тези момчета и момичета, че те виждат, че хората обръщат внимание към тях, към техен проблем и това е доста мотивиращо, защото пак повтарям, че самата зависимостта, хора, които употребяват веществата, те са доста стигматизирани. Ако ти си наркоман или алкохолик, по-добре да си държиш някъде настрани. Това е в момента отношение на обществото ни и ние искаме да го променим през точно такива събитията. Тоест, това един вид помага за интеграцията на зависимите и в обществото. Точно така. Как се чувства зависимия на терена? Има ли такива, които се отказват, на които им е по-трудно? Как се справят с трудностите и моментите, когато може би искат да се откажат? По време на тренировките и матчове. По принцип не съм видял такова нещо, защото тези тренировките ръководени от треньорите, всеки един от тези треньори минал през някакви курси как да работиш с децата, с младите хора. Те знаят по какъв начин могат да, как да го кажа, да приемат хората, да покажат им силните страни. И затова винаги в тренировките искат да участват всичките, не само тези, които преминават през лечение, но и тези, които се явяват ръководители на тези програми. Викате, може и аз да участвам. Викам, разбира се, заповядайте. И това е като мотивация. Те правят загрявка, работа с топка, след това стречинг, пълна тренировъчна сесия от А до Я. Всички знаем и сме наясно колко е важна физическата активност. Доста от зависимите по време на употреба неглижират здравословното си състояние, физическата си активност и предполагам, че това води и до подобряване на тонуса и цялостното здравословно състояние. Да, в тази връзка бих искал да кажа следното, че човек, който се отказва от веществата, за него е голям стрес да се свикне с този психосоциален живот без веществата. Нали, по някакъв начин трябва да се общуваш с хората, трябва да се заявяваш, трябва да разбереш какви чувства усещаш и в тая връзка точно спорт може да допринесе за намаляване на този житейски стрес, да го наречем така. Когато ти се тренираш, това нещо не само дава хубав усет на тялото ни, но по някакъв начин разтоварва мозъкът ти, ти си ставаш по-доволен, по-весел, по-приемащ. И това доста силно помага на тези лица да се адаптират към живот без веществата. Има ли някой от участниците, който да е споделял, например, докато тече организацията, тренировките, цялото това събитие, примерно да има глад за употреба или някакъв импулс за употреба и да споделя, че се е справил благодарение на участието си в тези тренировки? Точно за тези неща не мога да ви кажа, защото всеки случай е особен. Да. Нали?
Знам, че понякога стават кризи по време на тези събития, защото тая държава е доста малка държава и понякога хората от една програма и от другата програма по време на някакви съвместни дейности разбират, че ние сме от един квартал, от един град, започват да говорят за общите познати, така нататък. И тези неща по някакъв начин могат да ги накарат да усещат импулс. Защото някакви съвместни преживявания от... Припомнят си, може би, моменти от употребата, но в същото време интеграцията, общуването с нови хора и работата в екип, мисля, че съпоставено с другото е доста по-силно. Да, защото има при всяка терапевтична общност, освен ръководителя, има и терапевт, който следи моментното им състояние. И ако нещо се случва, тогава се налагат някакви мерки, имам предвид по-скоро за терапевтични интервенции, за разговори, за провеждане на задържаща група, например. Но още нямаме нито един случай, когато някакъв човек от някаква програма е напуснал програма по време на лагеря или избягал. Няма такова нещо. Много е хубаво това, че са под наблюдението на квалифицирани терапевти, които наблюдават целият процес и съответно могат да реагират, ако се случи нещо извънредно. Това предполагам, че дава и допълнително спокойствие на участниците. Освен това, всеки може да се възползва от тази терапевтична помощ. И това е една такава допълнителна мотивация за участие. Точно така. Друго нещо, това събитие носи интерес на тези момчета и момичета, защото те могат да споделят с своя опит в възстановяване и от другата страна могат да попият от опита на другите хора. Защото, например, тая група от Гърция, които ще идват, те вече работят с зависими 40 години и те могат да споделят доста опит в работа с зависими. И тези неща пак мотивират ти си да участваш в програмата, отколкото мислиш за употребата, защото виждаш, че има изход от тая ситуация, има хора, които имат 4, 5, 10, 15, 20 години трезвен живот и това също мотивира да промениш своя. Мотивация, да, тогава всеки може да си каже и аз мога. Точно така. И това си е мотивация за водене на трезвен живот, точно така. Звучи много интересно. Другото, което е, предполагам, че те помежду си дават обратни връзки, правят си споделяния, които са полезни за тях самите. Точно така. Всяка вечер се събираме заедно, 60-80 човека и всеки един от участниците на спортен лагер се споделя с какви чувства приключваме този ден, с какви мисли, какви нагласи и така нататък. И винаги всяка една вечер всички хора са надъхани и има такова усещане от голяма положителна енергия от това нещо. Това споделяне много прилича точно на истинското споделяне, което се прави в терапевтичните общности, в групите. Точно така. И всъщност това е силата на груповата терапия, обратните връзки, опита, който черпят помежду си, защото мое наблюдение, по принцип, зависимите наистина доста повече се трогват, когато чуят личен опит на някой, отколкото да речем мнение на терапевт. Не, че не го взимат под внимание, но повече емоционално ги докосва личния опит на някой, който е преминал през това. Напълно съм съгласен с вас. Много интересен разговор заформихме. Имате да ми разкажете и за вашия личен опит, добре, което ви предлагам да направим във втората част. Затова ще ви помоля да останете още малко при мен, за да разкажем на зрителите интересната ви история. Драги зрители, останете с нас и след прекъсването.